Тази крепост, дето виждате, моя баща свалял от третия етаж, свалял камъни за къща. Тази крепост, както пише в едно съчинение на Иван Велков, че е била забравена от вековете, тя е забравена и от българската археология. Може би основният проблем е свързан точно с въпроса за функцията на кулата. Тъй като повечето от тези обекти малко по малко си отиват благодарение на природни процеси. Целта на работата беше да направим подробно документиране И да не бъде забравена, да се даде по-широка гласност на тази имперска крепост, но все пак днес на територията на българската държава.